И здравейте, днес ще снимаме в CS до точка 6, някакъв сървър. Ще кипнем докато почне най-яката част. И почнахме. Най-яката част се развива са. Не знам какво да правя са тук, дали да съм... ето. Да, как стане бе? Влизаме в друг сървър. Скипнем. И ето ни отново в CS 1.6. Сега ще пробваме да убием ето тези кадърници. Да се оправя настройките и се върнем след малко. Върнахме се, тук що убих двама. Маре бе! Маре бе, давайте. То бая силен. Как ще стане, не знам. Видим дали има шоп. И няма шоп. Няма. Ай, давай, пиле, давай. Не можах. Малко съм слаб на фарената, но все пак съм убил двама и съм умрял 4 пъти. То се рестартира само, виж. Да. Арила пиленце, убихме го. Убихме го. Убихме го и не го убихме. Айде яла тука, пиленце. Как така става, бе? Убихме. Пробвам да се качим горе. Не можах. Да, на 9 XP как ще минало. Убихме го този. Да, аз се го видях. И то не го видях. И... Пресявам се вече. Я тук. Ще изтръгна мозък. Тук. Ще го скипнем. Върнахме се. Убихме двамата. Браво, е. Дай, ма не го мъчи, дай ма сега. Сънва се без да не спира неща. Да. То знаете ли колко ми лаки тук нещо? Това сървър е много превен. Спадна! И паднах, да му се не види. Да. Все пак убили сме 9 и сме умряли 7, 9, 14 пъти. Бихме и двамата. То не го видях, то ми се скрие нещо.
Яла тука, биле. Аз почнах да загрявам вече. И това беше от нас. Това беше Knife Arena. И довиждане, се видим след другия клип. Чао, чао!